Въпреки че казвате, че не сте, едно или повече от чувствата ви са станали негативни. Нежеланото чувство може да бъде гняв, негодувание или депресия. Може да не искате да го споделяте с други хора. Но трябва да погледнете дълбоко какво се крие в сърцето ви. Един или повече неизлекувани инциденти могат да предизвикат интензивността на вашите нежелани чувства. Като ги признаете, можете да започнете положителна самотрансформация. Имайте предвид, че нежеланото чувство не трябва да бъде постоянно нещо, защото как се чувствате към нещо или някого винаги е ваш избор. Така че отворете сърцето си, за да опознаете себе си по-добре. За да разберете причината и следствието, много аспекти на вашите истории трябва да бъдат събрани отново. Колкото повече сте наясно с вашите нежелани чувства, толкова по-добре можете да си помогнете за изцеление на душата. Преживяването на карма е благословия. Но вие не мислите така поради пречка от влияние, стеснена перспектива и страх от неизвестното или невъзможността. За да получите благословията, трябва да погледнете по-дълбоко във вашата вяра. Очакване и преценка. Има нещо, което трябва да научите, като пускането, във всички аспекти на живота. Можете да участвате по-активно във вътрешния си свят. За да имате енергийна трансформация за безусловно любовно подравняване. Запитайте се, как сте обусловили живота си. Посетете всеки един и определете какво можете да направите, за да го пуснете. Вниманието на хората завладява вашето добро чувство по различни причини. В младостта беше за любовта на семейството. С течение на времето любовта се адаптира към необходимостта да запълни вашата празнота. Докато желаете момент на добро чувство, вашето духовно аз няма да се събуди, за да осъзнае, че това пристрастяващо чувство бавно ви убива отвътре. Искате ли да сте зависими от това желание до края на живота си? Ако желаете трайна любов към себе си, тук трябва да упражните свободна воля. Това е осъществимо. Осъзнаването на вашето чувство е духовно пробуждане. Отговорността на вашето чувство е избор. Пренастройването на вашето чувство е самотрансформация. Недостатъкът е, че не сте поставили вътрешното си аз като приоритет. Освен това не принадлежите на никого, освен на себе си. Така че изразете вътрешната си сила и смелост, за да отхвърлите убеденото си действие. Всичко има енергия, включително и вие. Тъй като вашето усещане е прекалено активно към хората, внимавайте с каква енергия се ангажирате и поглъщате. Има някои, които изсмукват жизнените ви сили. Ако не направите нищо, за да промените, в крайна сметка нямате останала жизнена сила. Така че осъзнаването е ключът към себе трансформацията. Вашата енергия е ваш избор. За други енергии трябва да очертаете здравословна граница. Първо, трябва да разграничите какво е ваше и тяхно. Смесването на тези енергии заедно може да засили неблагоприятната енергия. В този случай трябва да освободите и двете, за да се отделите от вредата, защото подобното привлича подобно. По-късно, когато се отдалечите от неблагоприятната енергия, толкова по-малко я усещате. Защото вашата светлинна енергия се разширява, за да я отклони. Независимо дали мечтаете или сънувате по време на сън, неговата информация може да научи нещо за вас, като например вашия минал живот. Кармични, подсъзнателни и неразрешени въпроси. Духовно послание и дори вътрешно ръководство може да се появи, за да ви води. Трябва да използвате пейзажа на сънищата, за да внесете светлина в тъмнината си за изцеление на душата. Струва си да преразгледате старите мечти, че сте пропуснали или отхвърлили важните им намерения. Ако използвате хипноза в терапевтичния сеанс, нещо е изтълкувано погрешно, за да създаде объркване. В този случай трябва да разчитате на себе си, за да откриете истината.